Здравейте, аз съм Николай Банкин, Scala разработчик в NewBranch. Заедно с Мартин Пълнов ще водим онлайн курса Data Structures Fundamentals с Java. В рамките на курса ще изучаваме теми като линейни структури от данни, като списъци, опашки, стекове, дървета и алгоритми, чрез които да обикаляме да използваме дърветата. В рамките на курса също така ще разглеждаме и колко сложни са определени операции, как изглеждат структурите от данни в паметта и други интересни неща. Курсът е подходящ както за начинаещи хора, които имат основни познания в програмирането и основно разбиране от ООП, така и за по-напреднали програмисти, които искат да задълбочат своето знание в структурите от данни и как те изглеждат в паметта. Ако искате да научите повече за структурите от данни, може да се запишете сега.